trip. Just sit back and let us flip with this and don't slip on a fucking dope track. Jump back. Oh shit. Да, не, бе, не трябва да такова, не трябва да допускаме тея да стигат до нашите. Иначе те си го убиват. И аз вече започнах да снимам някой. Е, разбира се, че ми пишат по скайпа, бе. Това е просто ясно. Паузирам секунда. Е, бе, тук съм. Един от участниците на това. All Stars ми пише. Айде, мри, бе. Вижте как си го свалят тези пичове. Аз съм от дясната страна, а вие на справа. Пазете, пазете пичовете, не пазете ми пичовете. Пазете да, пичовете. Те са ми най-важните. Ох, защото шед. Само те могат го свалят. Да, бе, те доста време доста го бъхтат така. Аре, бъхтате го, бе. Доста го бъхтат, язвърто. Аре. Вижте, сега ще го убият вече, бе. Чол ти пичо, бе! Сварк, ти знаеш, че в един от епизодите каза YES! Граната! Право между окото. И това беше точно на циклоп. Верно ли? Да, бе. Yes, между окото. Аз ги сгледах лъза. Оу, шит. Оу, шит. О, YES! Айде, пичо, бе! Аз би се отръпнал, момчета. Топки! Истина, умрят това. Мислиш, че падне върху нас, викам, то ще ни сплескаше и направи на суши. Файн. Баба Яга, брото, yes. Баба Яга for the win, бе. Yes, this is for the win. Топът играме на 20, не на 25. Да. Ти, защото... Вау. Имахме... О, сега почваме наново с оръжията. А това е бати тъпото, бе. Не, това е яко, ме ме кеф, защото... На всеки чаптър ни пуска с някакви оръжия, които да са нали, такива възможни, бро. Не тук да влезем да, с гърната. Не може да ги, не може да не ги убиеш. В смисъл, не, това, с, не с гърната умете да ги направя на нищо. А, да, тук не взимаме ли плазмата? Да, по-нататък. Оф, аз спойлвам като някакъв. Изрък. На клон пук. Аз жур, забелязах, много хора не ни гледат като цяло клипове, само превъртат на частите с лавчетата. Да. Това го забелязах, защото нали, качвам клипа епизод 5, моя епизод 5, при тебе не знам кое се пада, това епизод, сигурно епизод 4, не знам. И някакъв пич веднага след 2 минути ми пише, бат якия клип на Омиски Фит. Той въобще не го е изгледал. То само Чак Норис може да отдели 20 минути, за да изгледа един 60 минутен филм. Чак Норис въобще не мога да го гледа, ама ще го изгледа. Може да не иска да го гледа, ама ще го изгледа. Така. Не мога да хелпнете тук. И аз имам, и аз... Взе гранати. Не се спорам, и аз много добре. Това оръжие ме кеф и яко, леле. Раницата за какво винаги съм се чуял? Павички, брато, павички, леко ста. Оу, ши. Ай, обичам, луди, луди, баби. Тук, аз мислех, че само в синглплеер мога се читва. Ами също ние не читваме, между другото. Е, ние не читваме, ама май тук май може, не знам. Гопер сме гадни долни, може би. Не може. Хими каза, че са летели с Мистер Хънтър до то Кинг Конг и са огледали отзад как изглежда. Аз вчера, нали, пуснах си такова. О, каква е тази свирка? Искам да видя. Бе, къде сте вие, искам? Само аз се виждам Трицератопс. Чакай. Да, аз го. Мале, свърт ми! Тоест това не е Трицератопс, а Тиранозавър Рекс. А, къде да взехте плазмата ли? Да, бе, аз се взех. О, то ми е някакъв индианец. Е, къде е плазмата, къде беше? И аз си взех плазмата. Е, тук. Да, аз си взех. Е, тук е. Е, тук е, тей. А, фък! Аз вчера на синглплеер. Тако. Пуснах си на екрания левел. Не, бе, гледай ги, тия въобще не са чували за Global Green, гледай. Тук всичко мръсно, брато. Ти въобще не са чистили. Еми, предполагам, че е блато, брато. Еми да, трябва да изчистят блатото, да го... Брат, съм сигурен, ама мисля, че е блато. Да викнат Бойко Борисов да им построи едни магистрали. За какво да има... Не, сега. Да няма задръсно на Трицератопси, бе. Ще умра. Ево. Само че на мен тук ми цепи нещо, защото тук ми цепи. Не знам що. Това е на мен, вот. Оправи се. Зарежда лево. Сега. О, сапа тук изгледих изгледнаш 40 кадра, се едно... Но ме дразнат тези вещици, бе. А едно ме чудо, като снимам с 30, как вада 40.
Йо, долг, разбрах, че обичаш да снимаш с 30, обаче ще вадиш 40, защото съм екзипит. Сещаш се. Разбрах, че обичаш да снимаш с 30 кадра, затова да бахам още 30 кадра към твои 30 кадра, за да мога да снимаш с 60 кадра. А, да. Кадъра, утре ще добавим 500, за да мога да снимаш с 560 кадра. Това не е никакъв смисъл, но се радвам. Кое е то, бе? То не го ли взехте, хевито? То голем пич. А, what the fuck е това, бе? Микрофонче. Те за какво? Вижте, батка, тук където ме стрелят някакви индианци. Тя ще отворя вратата. То. Стой. Камехамеха! Я ви дали мост от друга страна. Ара от другата страна, иди да отвори. Ами, лати тука, тука се спълнват някакви... О, мъгъл е. Танк. А, това е мега танк. Давай, това е... Това е... Да спинем количка. Това е... Мега хорейшо, дет се движа. Другия червения си обикнем е хорейшо. Така. Негде е някакви, някакви готини пичува с колички. Те са копирайда. Да, бе. Опилс. Прецат всичко от нас. Ние сме сините, ноп и ние ще... Да, ние ще... да кажа ли напоследък по какво съм се зарибил? А? Да кажа ли напоследък... Power Rangers! Да, и то... Jungle Fury. Power Rangers! Jungle Fury! What the fuck, бабичка? Бабичка лети и не знае къде пътува. Нещо от двигателя. Бабичка е ме живе. Хем се върти, хем стреля, вау. Shit, motherfuck. А, фаре, бе. Чай, какво? Помага танк, врато! Танка, танка, танка! Танка, така! Аре, хорейшото е. Умри, бе. Това беше лесно. Ей, пред нас има нещо готино. Rocket Launcher. Браво. Ей, хиени. А.К.А. импровизирани кучета. Да. О, Rocket Launcher. Яко. Rocket! Да, Веном каза преди мен. Така че копирайт. Копирайт, да е. Трябва ти пута авторски ти права. Само така нещо много важно, е. Не ли спрете да пишете в коментарите, моля, участвам в еди какво си едиш този. О, да, това е много тъпо. Я си ги правя само тези епизоди, и те Бега Кричерс даже знаят, така че... А, така, тия епизоди сниме само аз и Мортал и... О, мега! О, а! Какво брат? Какво сте седа тука? Ако има някакви предназначени епизоди, примерно като тия All Stars, там си писа на лично, не в коментарите, някакъв жокър. Записвам се. Това да не ти е конкурс за красота, се записваш. Мри, бе, вещица! А, мри, бе, мри! А, бе! Трябва ход тук, защото... О, мада шит! Ти тук взема... Ей, ау! Ау, шит! Веном, спасихте! Ей, браво, бе, ти си спасивач на Веноми. О, what the... Логика, врато! Е, а, тука искам, има HP. Искам помпа, бе, искам помпа, бе. Това най-жалкото ниво и няма помпи тук. Или поне снайпер. Или поне снайпер. Йо. Писна му тя псета, бе, мога са тука! Поне снайпер искам. За 35 кръв съм заради това тука, мах се, бе. Буфтата, буфтата. Е, махи си ти, бе, махи си ти, казал, бе. А вие забелязвате, че като се насочите към някой противник, и ако не сте го сели преди това, мерника ви е зелен, после като отсеете става е така постепенно оранжев, като стане червен. Да, жълт и червен. Да, като стане червен, значи го убивате. Смисъл е на малко кръв. Да. Да, знам. Това е елементарно, или? Аз тренах с снайпера, го забелязах това. Обаче мислиш само на снайпера работи. Аз не знам за кого Веном си мисли, че танковете са хорешовци, ама... Еми, защото... Хорешовци са бъде. Защото стрелят някакво много готино хорешовци. И се движат бавно, като хорешови. И какво значи са хорешо, така е? Еми да, всеки, който се движи бавно е хорешо. Хорешо по филмите, даже от местопрестъплението... Даже почти не се движи, ома... Искаш да ми кажеш, че някакъв инвалид може да е хорешо. Еми да, само трябва да си сложи някакви sunglasses. Яааа! Разбираш, но просто от местопрестъплението почти всяка сцена... С радост ми зарежда! Почти всяка сцена, в която той участва, или той се движи мега бавното, или те забавят на 25%. Ето го хорешо, бе! Вижте как ходи хорешо! Ай, виж колко е бавен. Сено на забавен кавър. Даже не мога се... Не мога да премина пръска шуйде. И не знам как ми е... Как е правилно се казва, и не съм се чувал. Забавен кавър, забавен каданс, кадан... Да, и на мен това е чудно. Да, аз си му викам забавен кадър. По-трябва забавен кадър, какво му е забавното? Да бе, точно аз това се чу дали така е правилно и такова.
Забавен кадър е според мен, ама нещо много каданс. Той кадър е много смешен, забавен е. Нещото, нали, еми има нещо, което е забавено. Забавено. А, е. Е, да, обаче... Това е смисъл от това, така че не знаеш да, точно, да, точно за коя дума. Затова трябва да кажеш забавено кадърче да мосва. Ага. Е, да. Там има такова свирка, аз ще му да взема. О. Yes. Това произвича доста... Да, през сам се. Завра ли я прави? Ако прави динозавра, няма да отида да взема. Е, what the fuck? Това не беше смешно, знам. Ти си яко тъпи кучета, бе. Кучета! Импровизирам. Не знам. Абе, тия нива много са ми тъпи, особено тия в база. Защото не знаеш къде се намираш и на къде трябва ходиш. Да, бе. Не, че вратата е отворена и ние вече трябва ходим натам, да, ма? Пътя е някакъв насран, бе. Да, бе, много тъп пътя, някакво мрачно. Не, верно, викам Бойко Борисов тук. О, пушката! Помпата. Тук е помпата, ес най-рекра. Армри, бе! Аре, сега се гъджа момчета, а момичета. Не, ме сме гъджа, бе. Абе, аз бия хори шутите. Не, ние, бе, не, ние, бе, тия гадни. Никво с базука ме мереше. Мереше. Къде беше шотгъна, бе? Измерваше ме. Писна ме тъпи вещици, аз не мога ги нацелям, а те са с самонасочващи се гранати. Ако имах папагали и всичките вещи. Ако ще... имах хахици и гинкарпичи, ще да бъде друго. Падаме ти мотава. Еми, той в GTA си го има, ама... Ние... то няма никакво значение, не Да, няма никакво значение, обаче. Хората не знаят кога мате, ще кажат... не казваш правилно, казва се... Зате ми гърба, едно на нула. Две на нула. Юджа се спомват, нали знаете? Омага, oh no, тройка. Те по вещица, не мога да излети от една тръба. Те върват на куп. Не думай. А, тъпо! Псе, бе! Махи се от тук, бе! Привет, Дино! А, мря, жага, бе! О, гай! Те сферички ме много дразнат. Ох, е. Мале, това е най-гъдното нещо на света, тъпо вещица. А, умри, бе! Много ме дразнат те. Чувам се. Трени уптитата за тези вещи. Ой, това не се чувам. Яко. Чува се. А, добре. О, отреши ми тази помпа. Знаеш къде чакаме прати? Узицата. Тратни узицата за тези вещи. В токсичното отделение. Токсично, да. Мале, аз съм имал гранати, бе, забрех, че имам гранати. Но шият, ти имаш безкрайни гранати, ако не да. О, аре. На къде е пътя, някой, моля ми обясни. Еми, натам предполагам. О, да, мерси, че ми помогна. What? Виждам така. О, не, мале, пречукайте ги тебе. Не мога да излизат. Минах напряко. Абе, Ей, Хорейшо. А нали не беше това Хорейшо? Тъпи вещици, бе, умрете, но... What the shit? Оме! Не ползвайте флашки, моля ви. Ей! Умреха всички, като ги флъшнахме.